И оно манчай, викам сега, като му турим първа, викам и он ги избуксува. Лекота и глад. Тогава беме я и ключаро само, двамата май беме. Водопите, ръгнете, спанам до уран. Nema alkohol na kada kama za vrta da počne. Ако съм високо, къде те пробвам? Аз съм висок. Но сега ниско, ево е широк да излезна. Пак ако се карам аз толкова, ще стана много столет. Ама он е широк, он затова не може да стане. То, томат ли? Не. На втора го пие. Малко въздух и Много е толкова вода. Ге. Nema така гадно да не Газа.